Елица и Стоян се завръщат само по Мат ТВ. Гледай ексклюзивно новото видео Земя и участвай в надпреварата за най-добър ремикс. Изтегли траковете на песента от сайта mat.tv, за да създадеш свой собствен ремикс. Победителят ще бъде включен в предстоящият албум на Елица и Стоян. А за всички останали има супер награди. Спечели уникален диск и комик с приключенията на Елица и Стоян. Изпрати Земя на 2250 и отговори на въпроса. Keep deeper, clean.